Биткоин е първата дигитална валута, която променя финансовия свят по същия начин, по който електронната поща е променила комуникацията преди много години. Защо е популярна? Плащането с биткоин е толкова бързо и лесно, колкото и пращането на имейл. Просто е нужно да въведете адреса на получателя и количеството биткоини, които искате да изпратите, и транзакцията ще бъде извършена моментално, независимо от местоположението ви. А най-важното е, че не плащате никаква такса за превода. За сравнение, досега преводите ни струваха между 3 и 5% банкови такси, докато плащането с биткоин е абсолютно безплатно. Също така, обичайните банкови преводи могат да отнемат часове, а в някои случаи дори дни, докато с биткоин транзакцията е потвърдена само след няколко минути. Тъй като биткоин не е свързана с нито една банка, не се налага да плащате годишни такси. Предвид, че възможността за анулиране на извършени транзакции не съществува, вие сте защитени срещу нелоялни клиенти. Стойността на биткоин расте заедно с нейната популярност, което привлича много инвеститори. Фактите сочат: биткоин, закупена през 2010 година на цена от 0,14 цента, през 2013 година струва над $1200. Това означава, че ако сте били закупили биткоини за $100 през 2010, през 2013 сте щели да спечелите почти $145 000. Ако искате да закупите биткоин, посетете нашата банка. За повече информация влезте на www.bitbank1.com. Алтернативи, биткоините имат голям брой предимства. Те се предават директно от човек на човек през интернет, без необходимост от банкови транзакции. Това значи много по-ниски такси. Можете да ги използвате във всяка точка на света, без замразяване на сметките ви и без дребен шрифт. Как работи? Биткоините се генерират навсякъде по интернет от всеки с достъп до безплатно приложение, наречено Bitcoin Miner. Майнингът изисква определени усилия за всеки блок от монети. Това количество автоматично се регулира от мрежата, така че биткоините винаги се създават с предвидима скорост. Биткоините се пазят във вашия дигитален портфейл, който е подобен на онлайн банкирането. Когато изпращате и получавате биткоини, се добавя електронен подпис. След няколко минути транзакцията се потвърждава и се добавя или извлича от акаунта ви. Софтуера биткоин е с напълно свободен достъп. Биткоинът променя икономиката така, както интернет промени комуникациите. Чрез биткоин вие имате достъп до световния пазар и шанс да осъществите идеите си. Нека погледнем няколко примера за това как използваме биткоините днес. Можете да закупите видеоигри, подаръци, книги, сървъри, дори домашен любимец. Съществуват няколко битбанки, откъдето можете да си купите биткоини за евро, долари и лева. Биткоините са чудесна възможност вашият малък бизнес или фирма да бъдат забелязани. Не струва нищо да започнете да ги приемате като валута без никакви такси и данъци. Според експерти, този начин на плащане тепърва ще става все по-търсен. Представете си, че пред вас стои предизвикателството да измислите нов вид пари, но тази задача ви е дадена днес, а не през 12 век, когато използваните днес пари са били създадени. Това означава, че вие трябва да измислите нов начин за хората да обменят дадена стойност помежду си. Знаем, че е трудно, но помислете за момент. Дали наистина в днешно време бихме използвали все още метални монети и книжни банкноти, или бихме могли да измислим по-добър начин? Какво би станало, ако въведем някъде, например в електронен регистър, каква стойност притежава всеки човек? По този начин можем да проследим колко точно би могъл да похарчи той. И ако, например, ние извършим някаква работа за вас, вие ще ни възнаградите с някаква стойност. Нека кръстим тази стойност биткоин. Но как ще определим хората в този електронен регистър? Как ще стане плащането помежду им? За целта ще трябва да дадем на всеки човек уникален адрес и ще следим по всеки адрес каква стойност се складира. Тези адреси ще ги наречем портфейли. Така, в нашия електронен регистър се записва всеки портфейл и се следи неговата наличност, като там се отчитат всички транзакции от самото начало. Важно е да сме сигурни, че всеки следва правилата на новата система и че никой не лъже, че има повече пари в портфейла си, отколкото притежава в действителност. За целта даваме достъп до този регистър на още хора и тега, когато някой иска да плати, за да получи нещо, ние можем да проверим дали според всички останали той наистина притежава това количество пари. Но кой би искал да има този електронен регистър на компютъра си и кой би имал времето да проверява всички транзакции по мрежата? Ами ако възнаградим тези хора за извършената работа, по този начин получаваме така наречените миньори.
Хиляди хора, известни като миньори, биват възнаградени с биткоини за извършения контрол по електронния регистър, като следят за изрядността не само на останалите хора, но и на самите тях. Поздравления! Вие измислихте нов вид пари и точно това представлява биткоин – дигитална, децентрализирана валута. Какво е биткоин майнингът? Биткоин е отворена система, което означава, че всеки, който я използва, е и малка част от банковата система на биткоин. Но откъде всъщност идва биткоинът? При познатите ни книжни пари правителството решава кога да издава в обращение още пари. Но биткоин не е свързана с правителства. Тя е децентрализирана валута. При биткоин така наречените миньори използват специална програма, с която да изчисляват определените алгоритми, в замяна на което получават определен брой биткоини. Това е удобен и умен начин за издаване на валутата, а и се дава възможност на още хора да станат миньори. И понеже миньорите са длъжни да одобряват биткоин транзакциите, които извършват хората, повече на брой миньори означава по-сигурна система. Биткоин системата автоматично променя трудността на алгоритмите и нужното време и енергия за решаването им. В началото е бил достатъчен процесорът на личния компютър на миньора, но в последствие миньорите открили, че видеокартите, използвани на компютърните игри, извършват много по-бързо нужната работа. Но докато тези карти са по-бързи, те също така използват повече енергия и скоро прегряват. Скоро след това е използван чип, подходящ за ефективен майнинг. Той е още по-бърз, но отново консумира много енергия. След това излиза специално създаден чип, наречен ASIC, който улеснява майнинга, прави го бърз и по-енергоспестяващ. С нарастване на популярността на биткоина, повече миньори се присъединяват към системата, което затруднява всеки един от тях да реши алгоритмите сам. За да се преодолее този проблем, се създават така наречените басейни. В тях се включват няколко миньори, които си разпределят усилията по алгоритмите и съответно печалбата съобразно количеството извършена работа на всеки от тях. Майнингът е важна и неразделна част от биткоин системата, като осигурява нейната прозрачност, стабилност, сигурност и безопасност. Добре дошли в Bitbank 1. Сега ще ви покажем как се прави биткоин превод между два акаунта. Необходимо ви е приложението Blockchain. Натиснете бутона за извършване на плащане, след което натиснете опцията Камера. Така може да сканирате QR кода на получателя на плащането, който е индивидуален за всеки акаунт. След като акаунтът вече е разпознат, въведете сумата, която искате да изпратите, в случая $1, и просто натиснете Send Payment. Транзакцията се осъществява моментално, приведена в биткоин валута, а информация за плащането се пази в акаунта ви. Честито! Плащането е успешно! Сега всичко е по-бързо, по-лесно и по-удобно. За повече информация влезте на bitbank1.com.